Книгите от поредицата на Noble Stars Books, Чудесата на познанието, са предназначени за деца, които се интересуват от роботиката и космоса, както и от технологии и научни открития, свързани с тези области. В книгата Да изследваме роботиката се обръща внимание на основните компоненти на роботите, начинът на тяхната работа и програмиране. Книгата представя различни видове роботи, които са се използвали в различни индустрии и области, както и бъдещето на роботиката и технологиите, които се разработват. Книгата Да изследваме космоса се обръща внимание на основните понятия и концепции в космическите изследвания, както и на технологиите и инструментите, които се използват. Книгата представя различни космически мисии, като разказва за космически кораби, сателити, ровери и други инструменти, които са изпратени в космоса. Тя разглежда също и теми като пътешествията в космоса, колонизацията на други планети и изследването на космическите тела. Богато иллюстрирани и съдържащи информация на достъпен за децата език, поредицата Чудесата на познанието ще ви поведе на увлекателно пътешествие из Вселената и светът на роботите.